На произвола е зашеметяващ дебют на международната литературна сцена и посрещнат с ентусиазъм от водещите чуждестранни издатели книга, публикувана в над 30 страни с планове да бъде адаптирана за киното. Тук ще прочетете за историята на едно избягало от дома си момче и една безкрайна суха равнина, която трябва да премине за да се измъкне окончателно от това, което го е накарало да избяга. Но всъщност това е една истински мъчителна история, която не се простира просто и с опустошеното пространство, а в човешката душа и ни кара да се възхищаваме на раните, оставени от трудностите на един обикновен живот. Авторът на книгата Хисус Караско е роден през 1972 година. Остановява се в Севилия през 2005 година. От 1996 година работи като рекламен редактор, която дейност съчетава с писането. А дебютната му книга на произвола е изненадваща и красиво написана история за борбата на едно момче, която едновременно ще ви натъжи и развълнува.